нашия екип е поел на експедиция в граничната зона на България с Турция. Освен, че това лято тук бушуваха едни от най-страшните пожари, местността е терен на постоянни акции на граничната полиция срещу нелегалните бежанци от изток. Това е една от най-атакуваните граници в Европейския съюз. Може би, защото тя е негова външна граница с Турция. Мястото е изпълнено с пластова история и тя буквално извира от него. В продължение на 45 години, по времето на социализма, тази граница е била също външна, но за източния блок и е била най-строго охранявана. Остатъци от старата ограда и различни военни съоръжения по граничната бразда могат все още да се видят край пътя. Мястото винаги е било пропито от напрежение. Сменяло е своите господари твърде често и през него преминава крепостния отбранителен пояс, изграждан в древността и средните векове. Той е едно от местата, обитавани от някогашните монаси-учелници. Недалеч от Свиленград, в местността Айпандо, надживява вековете изсечената в скалните недра малка църква при село Михалич. Самото село, в което сега живеят едва 44 души, преди век през 1913 година отстъпващата турска войска го запалва и разрушава почти до основи. Бликащите в региона минерални води и тяхното целебно въздействие вероятно е причината край селището да бъде изградена от монаси-отшелници през 10-11 век скална църква. Хасковският археолог Димчо Аладжов, работил между 1957 и 1990 година, допуска, че църквата е построена по времето на цар Симеон Велики. Светата обител била посветена на свети Пантелеймон, великомъченик, известен сред народа като лекар и лечител и покровител на бурите, който помагал безкористно на бедните и болните. Неповторимата атмосфера, настанила се трайно в мистичната Сакар планина, създава усещането за сакрален мир и дава отговор на въпроса защо монасите-учелници са избрали именно тази планина за свое убежище. В древността планината е била известна с тракийското си име Мастейра, означаващо свещена планина, а по-късно и като Авролева. Молитвеният храм е вдълбан в скалите под голяма каменна тераса и наподобява градеж. Чудатата скала над входа на църквата е изсечена във формата на редица от колони. След като се премине през обособената арка, 14 каменни стъпала отвеждат надолу към вътрешността. Стените са грубо замазани и само издълбаните две полукръгли ниши нарушават тяхната монотонна цялост. Наподобяващия тригонхална църква вътрешен план я прави уникална. По стените й се стича вода, която местните вярват, че е лековита. Разказват си и легенди с змии-пазителки, които се появявали на входа, ако дойде човек с нечисти намерения. Святото място впечатлява посетителят с три неща: размерите, възможният поглед отгоре, панорамните гледки наоколо. Всички усилия на археолозите да датират по-точно уникалния паметник остават напразни. Нейният най-известен изследовател, хасковският археолог Димчо Аладжов, условно я датира от 10 век. Но често негови колеги са изказвали съмнение църквата да е много по-стара. Потвърждение на техните съмнения са намерените оскъдни останки от ранно средновековна керамика, както и следи от стари селища от различни епохи. Освен това, тази храмова структура е характерна за античността и ранно византийското строителство. Хасковският археолог свързва обитаването на скалната църква с неспокойните години около 10 век,
когато прогонени монаси-отшелници, последователи на различни ереси, са издълбали десетки църкви и манастири в по-недостъпните местности на тогавашната българска империя. Регионалният исторически музей в Хасково съхранява богата колекция от предмети от епохата на ранното християнство. Сред тях впечатление прави каменната плоча с изображение на риба. Във времената, когато християнската религия не е била прията на Балканският полуостров и християните са били преследвани, а рибата е била таен символ на местата за събиране или поклонение на християните. Това често са пещери, превърнати в скални църкви, а символът на рибата е бил поставен в близост до мястото, за да го обозначи. За съжаление, нашата каменна риба е дошла в музея от неизвестно място. Кои са първите обитатели на скалните църкви в Сакар планина е въпрос, който вълнува и днес изследователите. Само на 8 км от скалната църква Свети Пантелеймон, в района на село Маточина, е запазена друга скална църква, която хвърля повече светлина по темата за скалните църкви и времето на тяхното изграждане и обитаване. Скалната църква Свети Дух при село Маточина се намира в скалисто възвишение и е по-просторна от тази при Михалич. Общата й дължина е 14 метра, а само на коридора е 4 метра и 20 сантиметра. Най-високата точка на свода е 3 метра и 50 сантиметра. Както църквата при село Михалич, и тази при село Маточина е вдълбана в самата скала с помощта на ръчни инструменти и този факт свидетелства за силната вяра и воля, която са имали някогашните българи. Датирана е от 10 век, времето на цар Симеон Велики, когато има силно възраждане на монашеството и аскетизма в християнството. Точно над входа на църквата са запазени следи от издялани в скалата фигури с култово предназначение от времето на траките и вероятно храмът в някакъв вид се е използвал още от древността за светилище. Църквата при село Маточина е известна с името Свети Дух и от 18 век е служила за молитвен храм на 3 села – Маточина, Варник и Благунци до 1934 година. През втората половина на 20 век тези села са обезлюдени заради оформената зона за сигурност на границата. Последното село Благунци през 1963 година въобще представа да съществува. Затова и скалните църкви в Сакар са останали неизвестни за обикновените посетители. Условията на новото време позволяват днес те да бъдат отново достъпни за всеки, който иска да се потопи неповторимата атмосфера на средновековното християнско наследство в България.